Здравейте, уважаеми зрители на моят канал! Днеска подарявам три фанелки. Много хора почнаха да ме хейтва с тия фанелки. Една сутрин ставам в Инстаграма. Ама напомни ли ми всичко, брат? Мислят си, че ще изкарам милиони. Изкарвам милиони, ама не от YouTube, бе, брат. От YouTube наценката ми е по 1-2 лева колко да си избием горилото. Заклевам се. Ето ги фанелчиците, три фанелки само имам. Ето аз си я носим аз. Със средно пръстче така да си го гледат тук хейтърчета. Некви хора ми звънат, хранат ме. Какво става, не знам. Между другото, много ме радва кога ме хейтвате. Кеф ми прави, защото това значи, че следите всеки мой ход. Така че давайте, продължавайте се така. А какво трябва да направите, за да ви подаря фанелките? Ви псувайте ме, псувайте ме. Не да ме псувате, защото не ви дам никакви фанелки. Значи най-важното е да се абонирате. Иначе ще бъдете да си играте. Абонирайте се първо в YouTube. Натиснете камбанката там да ги гледате глупостите, да си знаете за какво става въпрос. И айде това инстаграмче да го харесаме. Айде това инстаграмче не е толкова трудно. Страничката във Facebook, инстаграмчето. За вас го правим, хора. Мене ми е сета, аз пари от това не взимам. Си правим гъргара. Сеш ли си? Си правим, снимам си и си правим кеф. Разберете го, пари от YouTube не се вадат. В смисъл, може и някой да вади, ама те са много малко хора. Аз на тия пари не разчитам. В смисъл, дали някой ще взимам. Аз си разчитам на работа. Тук си правим кефа да ми гледате простите. Кой не му е кеф, да се маха. Ако не, ще му давам лайкчета там на коментарите, да ме храни. Бил съм на 30 години, аз съм брат и до 30 години, знаеш колко време има. Па и вие сте на по 10-12 години, храните. Ще станете и вие на 30. И аз ще стана, ама и вие ще станете. Тогава ще ви питам, били дърти на те на 30, вие нормални сте. Как и да е. Значи, сега говорим с сериозните хора. Ама ли ги у нея, те хейтерите там, те си знаят, те си на това живота. Че умрат от рак, викам. И не ги кълнем, че умрат от рак, ама така пише в интернет. Зобата и зависта води до болести. И рано или късно ще се разболеят. Аз не зубеем и не завиждам. Като ме удари шамар, че ти ударим една тупаница и това. Аз не седим така да ме удрат и да ме псуват. Ще ни псувам и аз. Но въобще не се натоварвам, а ми прави кеф. Да не мислите, че се натоварвам и ми правите лошо. Кеф ми прави. Три фанелки. Споделяте с... не. То после го споделите. Харесайте го. Харесайте си го. Камбанката, абонирането и това. И инстаграмчето, ако искате. Ако ме уважавате. Ако не, бейте си, играйте и това. И коментарче долу да напишете, каквото искате. Няма значение. Ама едно, да не са 10. Едно коментарче и даваме фанелките. Щех да ви дам и повече фанелки, ама какво да направим? Няма пара. Парите са кът. Все пак не изкарваме пари от YouTube. Три фанелки имам, три фанелки дам. По-натам ще дам и още. Аре, бейте си, играйте, чао!